Гледайте, вече невероятни джумп. Добре, миналия път, допреди малко тък... Не, нищо не стана. Добре, преди малко също се опитах да направя... Вършко сгряваш падиш? Не, няма. Добре, допреди малко се опитах да направя един клип, обаче един на име Радослав Бип ми развали клипа като звънна. Телефона и го преева буквално. И сега това беше други опит и това е кретен. Ама гъде, с чит на кръв, бе. Безстравник и ще се върнем за втори опит ми до после. О, 2, 3, джампи, о, е! Скачи, скачи, скачи! Скача! Мали! О! Но съм жив! Но съм жив! Жив е, жив! Жив е! О! Глилка си читна. Аре, кажи поне чита, бе. Читате Хесло Ям. Трябва да го видите. Има в Android, Google Play. Добре. Аре, качи са. Аре, давай, джампи от някъде. Чакай, тук ли? Дай, добре. Не! Не, вдоя съм мисъл! О! Какво е това, бе? Снима ли го? Много ясно, че го снима. Аре, джампи. Аре, джампи, бе. Чакай малко. Пак ли ще читваш нещо? Парашута. Аре, бе. Готов ли си, бе? Да. Да, ето го парашута. На мен ми изглеждаше първоначално на бебе в райните. Добре. Я! Сграда! Спадай! Тук. Да. Ще върнем като се призмиме. Той идиот затвори парашута и умряхме. Кретен. Другия път аз ще скачам. Това беше и чао.